Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем паркур, нещо, което не сме правили от наистина дълго време. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И тази вечер от 20.00 съм на жива Facebook страница ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Така че линка не може да откриете долу в описанието, а сега приятно гиране. Фокса, прасето, върти! Мале, то жената ти е посиняла. Мали, как го завъртя, брат? С злоба! Бате, тази грилата, гледай как се надява да получи нещо. Мистери ще получи, а не няма. Yes. Трябваше ти мистериозна качулка да те закрие целия. Абе, не е качулка, трябва да те обича. Брат, погледни! Като гранясала жаба си. Алекс, давай ти. Не, аз въртях вече. А, така ли, ми айде да тръгваме. Чакай, аз не съм въртял. А, ти ли? Ами айде върти, дай. Айде. Ще нищо да не получиш. Айде. Няма да получи нищо. На нас не се падна, кой сега на него му даде. Върти! Айде, количка, коя е колата? Васе, аре, ще ми малко язда по-говоря, бъде човек. Аз мисля, другото нямам никой. Мистери, мистери, мистери! 20 хиляди. Айде, тикът Фокс. Това е защото бях близо до него, той ми е фърлил карма. Така, хайде започваме. Това ще бъде болезнено. Така, правилата са, без да се блъскаме, изчакваме се и всички завършваме заедно. Окей. Окей. Това имам чувство, че ще е трудно. Аз дори не оцених. Мали! What? Не, Фокс ще каза върху мен. Майка ти, Фокс! Мале, как ти каза върху мен? Добре. Трябва да видим сега откъде... Мале, погледнете къде ще отидем. Това ще бъде много болезнено. Ей, там горе. Е, има бе! Алекс, това е състезание се пак. Аз не го взех, моля! И аз не го взех! Пфф, защо? Не, няма да го взимаш ти, махай се. Няма Фокс, назад! И пак се пред него, виж! Ето, това беше целта. А, не. Айде, започва изкачването. Не. Какво е това? Наташа е гигантско катерен или някакво? Явно. Айде! Е, аз паднах. Аз не трябва да ти лети! Монстър е! На тук е! Чакай! О, добре сме. Така. Жив съм. Жив съм. Давай. Това в началото изглежда лесно. Все пак трябва да загрем, да е. Поля. Сме играли от много време. Мхм. Аз мисля, че за първи път игра такова нещо. Е, как бе? Добре, може би максимум 10 пъти аз съм играл. Ай, тия бустове не ми трябват. Монстър е, на къде сме? Не, брат, аз не бих. Ай! Не го оцелих! Не го оцелих! Дупката била нагоре! А! Аз трябва да се засилим. Този път се ударих в горната част и Алекс ме блъсна, брат. Не мога. Чакай, какво правите са? Не, а ти си много некадърен. Който и да си. А, кога ще се случи? Айде, сега сме нагоре. Оле, ле. Ох, бе! Ей! Аз тръгвам пари. Той Фокса не може. Опа, ти не... Опа! Чакай, ще просто не го пратна. Това е изи. Аз ако намаля. Оооо, завива ми се свя... моля! Трябва да минем от другата страна. Не ми се хваща бу... Това може да е на късмет. Паднах! Това трябва да го направим бавно там горе. Не! Изтресох се право надолу! Не! Кой ме изтресе?! Ей! Бял цървул! Ей, почти го минах! Почти го минах, брат! Почти го минах! Не ми стигна скорост обаче! Кой? Фокс! Ай, той Фокса не мога мине първоначалното! Говорите много излишно. Аз знам как се го мина. Аз този, който говори за жушки. Защото тук никой не е ролплеер. Айде!
А, мина го! Удри! Първи съм! Почти. Удри! Така. Насам ще е лесничко. Не бе. А, защо го покъпвам някакът началото? И аз по някакво. Това ще играеш. Еми, само това ще игра за сега. Така. Тук сме напред. Дай балнишко. Газ, дуба Марина. Роби, благодаря за гипнатия сабскрипшън. Ловче за теб. Изтресох се. О, леле. Опа. Брат, защо? Въсте ти на кое се прехвърли? В смисъл на коя... Не знам, просто по инстинкт. Окей. Брат, това ако не беше толкова дебело, щях да го съм го минал вече. Не мога преценя тежеста на колата. Няма да има са... Кво е това, бе? Можеме примятаме за върху. Ой, тук... Не може да ни изчакаш. Е, аз си минавам, какво да чакам и да следя, аз просто мога да изпектейто ми да ви дам съвети. Така ли ще играем? Ама ние така винаги сме играли. Гумина. Благодаря за 25-те звездички, мен. Добре, аз ви направя. Тук ще се забия като пирон. Оставаме трима. Добре, че е 4-4. Що ми се струва, че ще го левкаме това, защото няма да мога да завършат. Това е лесното, брат. Това е загрявката. Те това ако не могат да минат. Съжалявам, ама как го пакъпнах? Аз не мога, ако вярно паднах, но начи една талента да се. На завоя просто предавах газ пълна и накрая не можах да спя. Сега това тук е лесно. Добре, то май това беше най-трудната част, честно казано. Абе не, трябва да има още. Щото пишеше половин час. Е, половин час за идиотите. Как им сипа тук тактично? Монстър е половин час, за мен може и да е повече от половин час. Ей, на тук има някакви гадни неща. Тъжи шокс. Не, мога никак са. Еми 10 минути за сега. Не, трябва да ставам толкова близко. Оле-ле, това тук е супер дълго. Айде, количке. Изтресох се. И заставате в най-дясната лента, не, в най-лявата лента и после скачате изведнъж рязко нагоре. Опа. Добре, аз съм на зелените зигзаги, Васе. Добре. Не! Как се изтресох от тази простотия? А ти да гледам ги как се мятат към мен. Ета рампа ми е малумна в началото. С тази кола. Та е много лесна рампа. Добре, изи. Изи. Просто не мога да изтекна. Накрая съм. Монстър е зад мен и си някъде. И виж. Добре, виждам те. Тука с газ! Удри! Айде, направи го. Окей, въобще изчакаме да видя дали аз ще го мина. Айде. Падни накрая, искам на последното да паднеш. Айде. Не ме кажа, че ще трябва наистина да падна. Добре, браво. Еги, те са до нас точно. Тия ще се изпокарат. Добре, тука съм. Направихме го и той. Монстър, идваш ли? Ама той има густа ми. И мене ми се получава. Ай, са на гумите. Тука тия гуми мисля да ги... Е, така да ги скъсявам. Не бе, какво направих? Маре, колко са бе? Чиме, пиши ми на лично просто и така. Къде е края на това? По-бързо, моля те. Аз не виждам края. Чакай бе. Добре, чакай да го разгледаме. Турбалан. Аз не знам... Колата ми се съпива напред. Ей, насам трябва да бъде. Къде? Виждам чекпоинта, виждам чекпоинта. Ами аз ще възползвам от тебе, след тебе ще карам. Ама чакай, имам чувство, че... Ето го пред нас. Това да има някакъв друг път също. Чакай, аз съм с предимство, дясно стоящ съм ти. Айде. И сега?
А, една там полявата. Не, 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 не. Айде още един път ще ти изнеса за феновете. Да ти шиба ми! Ще изнесе той. Пак ще го тръгнеш пред мен, ти го мина първи. Той в момента стримва, yes. Само зор не ми давай. Не мога да не ти дам зор. Аз съм по-прецизен, ти играеш много нервно. Съжалявам, всеки е различен все пак. Ох! Е, не, е това! Абе! А, Мирако! Майната ти! Мата ми не те забиваш надолу. Василей, не! А, не, изтресох се! Не! Разкарай се! А, не! Няма да се разберем така. Давай, ако ли си жаден за победата, искаш ли? Да. Може ми дадеш, ако спечелиш? Няма да кажа. Защото нищо няма ми дадеш. Нищо не си заслужил. Така ли? Ако ти оста победата, ще заслужа ли? Не знам. То победа е само да го мина, аз не се състезавам. Гладен съм, яде ми се дюнер. Това ли? Е, добре, ще ми купиш дюнер, ако спечеля аз. Ама аз съм гладен, не ти! Ей, аз съм гладен. Айде, аз ще си печеля тогава. Оп! А ти финишира ли това мръсна? Еми аз затова те изпреварих на това, защото видях финиша. Окей, да финишираме ли? Да, финишираме. Айде! Пляс! Монстър е твар гадна и съхнала. Ехе, той си взел това на помпане от тунинга. Еми точно аз затова си го искам, защото е той, ако не беше, той нямаше го взема. Ах ти наглед с малък. Ще ви дам преднина. Ах ти да ни дадеш преднина, ние като фермер не е. Само от мене не дал. Ние ще сме слаби и немощни. Нали трябва да има един... Монстър е, ти ли си жълтия бе? Еми не помниш ли? Кога забрави? Някой се удари! Това се удари, брат! Губата се заклещи на това. Шорче лента, брат. Айде! Айде! 42 чекпоинта. Ти защо са ги наблъскали през 10 см? Те тук сложили 30 чекпоинта само да то стигнем. Да. Те после сигурно стават по един. Чакай, ние сме през копчето. Оу. Али бе? О, а не! Не, тук са чекпоинта! Почи го! Майко, майко! Ай... То чекпоинта е точно... Аз не мога да го изкарам. На, то... Вълце е станал там. А, добре, минах. Са заради го си, брат, достиле, майната ти бе, нека бърви. Какво съм ти виновен аз? Мале, човек, тук пъде много готи, бе. Ти идиоти не можеш да мина. Не съм аз! Мене първо въртваме пратаха след което... Абе, тъпа игра, оставай! Айде само не викай. Не мога да не викам. Аз за какво си ме викнал, ако няма да викам? А, така. Бате, това нещо няма спирачка! Ей, кой ми... Не! Да, да, да. Ох, добре задържах се. Ох, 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 бъбреците, бъбреците. Не, не, монстре! Е, сега ти го върнах, но стигнахте. Не, монстре, монстре. Не, ми карай по бързо. Няма ти до сега вика, ще викам сега. Не, не съм викал. Кой ме тресе отзад? Ай, мърдай ме, брат. Окей. Не, не, не! Не! А, Василе? Добре. А, така. Мерси. Ще видиш ти да финиш Кираса. Бягай, Фокс! Бягай! Брат, са... Са ме изнерви и са не мога карам. Честитова се, успях. Успях ли? Успях. Идеално. Окей. Човек, трети път падам тука. Как си толкова не падам? Монстъра няма сега откъде да ме убие. Ти си мислиш, че няма да има скоро такива места. Може и да има. Прескочи го, прескочи го! Аз не искам тебе, аз искам Васето. Фок, защо падна, бе, тъм ще да те блъсна. Тука спорна гаси го взе, шорте! Не, аз съм Стуни Бол. Не, бях толкова тънко, защо бях се минал сега. И за да те погледна. Добре, направих го. Моля се, не ме, блъскай! Карай, бе! Чакай, бе!
Ей! Емпер е бил нови. Монстър е! Аз съм много за вкарането направо. Падна. Ама то тук има джъмп ли, бе? Аз се чудя защо се бавиш. Еми, защото се чудих дали... А сега. А така, ти ще падне. Брата Рабин! Ти ще падне. Брата Рабин. Тия ще се избият двамата обаче. Брат, не мога да пътува 10 000 години. Седи, тукът спяваш полицай на пътя, бе. Не. Не и падне. Ри. Човек, то моето няма мощност. Не. Монстър е. Не, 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 не. Гери, как ме мина с тунингованото? Ей, не. Ка, даваш ти. Айде! Рефен проре. Дай, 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 дай! Не! Чао! Добре, направи го, направи го. Екстра. Ох! Идеално. Ей, шорте, няма да завършаш. Аха. Няма да игра! Няма да игра! Какъв е този скоро, бе? Чакай, ще падна ли върху някой? Не. Тука, Сара, къде сме? What? Още как, видяхте, че... Мора! О, това ми изстрели, скара ми акъл! Не, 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 не! Мале, ще ми бъгне колата. Yes, не, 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 горе. Монстър е само че What the... Аз го минах пак сега, отто да скокам. Чакай, бе, това го минах преди малко от той, който сега не мога. Бъгна. Мен карай. Аз не карам бавно. Аре, че идвам, Василе. Аз го направих идеално. Добре, не, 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 само смей. Сега се засили. Бягай. Защо се удари така мазно? Не. Падни, бе. Аз ли, бе? Не, моят... Абе, що се удари тъпия джип? Не, спри, спри! Ще го живам и скока. Чакай малко, че това тука... Добре. Направих го. Чакай, бе, сериозно, не може да завие колата с капана. What the fuck? Ей, по, тръкам от буку, да си буку. Ах, говедото ми видя къде ми... Нищо не съм видял, бе! Гумите къде са ми ги стъркали? Не, не се вижда, няма следи, защото съм се респаунал. Не ги... Аз не ги виждам! Ай, аз си виждам моите следи само. Това тук е, може би, най-готината част. Айде, айде, айде! Не! Не, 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 паднах си по гъз! Изтреси се, бе! Е, папа. Не, не можах да го фана. Айде! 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 Браво, бе! Горе съм, горе съм, горе съм! Ай, стига, минавахте напред, дей! Порем, пора. О, брат! Ай! Че да си го направили? Айде, дърпай, шорте! Това са го направили пълен трол. Само чакай това да го мина. Аз едвам, едвам го изкачвам. Приколичке, майка ти буку. Остара и аз го направих. Аз го минах, Васе. Е, минавай си го, хубаво, аз съм напред вече. А! Шегуваш ли се? Толкова мало му направено. А, моля? Моля? Къде сте, бе? Две минути пред мене, няма да стане така. Е, това тука, Саше, но... What? Ма... Какво се прави тук? Мобили, аз знам какво се прави, пази се. Брат, да, знам какво, трябва. Някой ще ми каже ли какво трябва да направя? Чакай. Седи, тролна се, връщи назад. Чакай, не, трябва на... Чакай, стой. Васе, шорте, един бял не така бе, назад трябва да дойдеш. А, видях. Как се опа... Ай, чак... Оф. Не, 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 мръд. Направи ли го, бе, шорте? Да. Вие сте пълни задници. Почти. Аз се изтресох. Монстър, не, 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 не! Не, не, защо си по-мощен? А, монстър, ще ми трябва малко помощ.
Знаеш ли какво, Васе, няма да я получиш. Заби ми го! Айде, давам ти за първи път да ми го забиеш. Shadow Fox и Emperor да ме пусна след тя. Аре, давай, давай, давай. Боцкай. Не идвам при вас. Не, не идвам. А, жив и здрав. Чакай. Мене ми шивайте си. Шивайте се. Шивай ме. Какво направих? То си стресе. Чакай, мъж място. Аре, бе, нека дори си шивайте ме. Падем. Окей, чакай, някой да ме шива. Давай, Фокси. Тук е още едно обаче. Идвам, Emperor. Идвам. Браво, Фокси. Айде, Emperor. Чакай, Молтер, стой! Стой! Паднах! Паднах! Фак! А той имало чекпоинт ли бе? О, добре, че има чекпоинт. Добре, че има чекпоинт. Пускаш ме пред мен. Добре. Чакай, обърках копчетата. Няма споко. Давам ти макс място. Ако ме докоснеш, падам. Опа. Това е леко ме докосни. Може да ме докоснеш. Пак. Дай без. Дай давате едно време. Мерси! Изпади ми колата! Ти се позна по гумите ми! Ей, мазник! Добре, защо ми е толкова трудно да карам напред? Буквално това ми е най-трудното нещо да го... Всичко друго ще направя, обаче не и да карам напред. Добре, направи го. Ууу, разгеле. Оле-ле. Не. А, Фокс имаме второ. Леко. Тука сега колата ще е двам. А, не, бе, не толкова зле. А, зле. Добре. Брат. Ето за това къстъм колите тука са ОПИ. Аз мога да финиширам, няма да ви. Изчакай, аз съм точно на края. Е, тук ще е кофти. Тук аз го минах на засилка. То камък е много тегъв за мене. Амк ти! Ние се бутахме ни други, може да ви. Ти защо се бавеше на тия? Аз защото не мога да карам напред, как защо? На тебе ти е най-лесно, защото ти си с къстъмка, ти даваш газ и ти е готово всичко. О, добре, направи го. Буквално е сетая. Аз не мога да развия там максимално скорост. Добре, горе съм. И... чекпоинт! Мале... още два чекпоинта до финиша. Ей, камък! Това го направих. Тук има някаква будка. Направих го. Давай са, давай. Не мога да храма. Ви надясно, давай. Малко скокче, това е изи. Изи. Добре, зад монстра съм. Дръж се! Падна! Ще те мина! Айде! Няма да ме минеш, няма да финиш преди него. Не бе! Ей! Софийска твар, червей мръсен! Изчакай ме бе! Ще те шибам! Идвам да те шибна! Той е зад мен, виждам го! Не го... Това падна! Отказвам се, по-тво го направих! Да си огумина, джиги. Ма да изчакай ме поне на клиша и другите, нали знаят? Защо? Точно накрая се изтресох като чувал с картофи. Да. Те сега ще се удари спокойно. А не, копелето го направи. Айде! Дърпай! Дай фул десен. Леко са фул. Държи се по-нависоко си дръ... Дай, какво ми се върху на сами балко? Леле... Не, чакай, че са, не ме отдуни. Аз се предавам, финиширайте. Добре, айде. Не, монстре! Айде, Фокса няма да има клип. Фокса няма клип. Ай, вероятно. Добре, тези не бяха от най-трудните, но все пак малко ни поизнервиха. Ако желаете да гледате все по-трудни, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Ако сте на в канала, не забравяйте да се абонирате и може да напишете каквото пожелаете като коментар. Че благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!